Ами ако така разсъждавам от нашата перспектива, защото проблема е, че ние сме тук вътре, а отвънка е останалата част от България и в момента сме така сравнително изолирани от това, което става отвън, но аз наистина за себе си съм напълно убеден, защото ходих и в още два други университета, виждам какво се случва тук и съм абсолютно напълно убеден, че в момента в много тесен сектор от българското общество се извършва революция. Такава тиха културна революция, но революция. И това постоянно си говорим с колегите тук. Особено с историци, но и с останалите ни колеги. В крайна сметка няма значение кой какво точно учи. Но това си приканвам, че може би това е най-значимото нещо, което ще правим в живота си. В личен план, разбира се, за всеки ще има много важни лични дати. Евентуално ние сме млади хора, сватби, деца, развитие в кариерата, но от гледна точка на общото благо на държавата, на участието ни в обществения живот, почти всички така с които съм разговарял, сме в консенсус, че това е най-значимото нещо, в което участваме. Случването на тази революция, процесът, в който тя спонтанно изригна, макар и наистина в много ограничен част от обществото за сега. И така, доста сме си говорили и много хора казват, че живота ни ще се дели на преди окупацията и след окупацията. И наистина така, защото след тази окупация, колкото и това да звучи високопарно на хората отвън, които не са били вътре, не са го почувствали, никой от нас вече няма да е същия. И хората около нас няма да са същите. Ние се разминаваме всеки ден с наши преподаватели по коридорите и хора, които аз познавам от 3, от 4, от 5, от 10 години се правят, че не ме виждат, не ме поздравят. Хора, с които не съм имал никога никакъв личен конфликт и с които отношенията ми са били чудесни преди това. Просто това, което казахме при 10 дена от стълбите на ректората, че дойде време България да стане черна и бяла, за нас е напълно факт и е напълно ясно за нас България е черна и бяла и самата България така ни отговаря. Вижда се просто по начин, по който хората те гледат или не те гледат. Що се касае до така историческата значимост на събитието, разбира се, ние не може да погледнем от перспективата на бъдещите поколения, но най-важни са резултатите от нашето действие, като всяко историческо действие, за да му се придаде, да може да се оцени историческото му значение. И според мен резултатите са на многопластови, на много нива и определено прекия резултат, оставката, която се търси, не е най-важното. Тя е важна като символ. Тя е важна. Много често ни обвиняват, че имаме чисто политически искания, че място им не е в университета. Напротив, имаме чисто идеални искания и оставката е фокуса на този идеал. Тъй като не става въпрос за определена политическа линия, която се отхвърля, а става въпрос за чисто морално. Каква е моралната тежест на елита в България в момента? Тя не съществува, той е напълно лекотен, напълно отхвърлен от обществото. И просто оставката на този кабинет е фокуса на тази идеална цел, а не лична неприязъм към определена партия или към някой член на кабинета. От тази гледна точка за нас най-важното е как ще протече малката революция в момента, дали ще стане голяма революция сред всички млади хора. Няма никакво съмнение, че тук е трупало напрежение много дълго време, не става въпрос просто за последния кабинет. Става въпрос за това, че наистина младите хора осъзнават, че прехода не се е случил така, както е трябвало да се случи. И тези, които го осъзнават, сега са с нас тук в сградата или в другите сгради, или седят извън тях и мислят по този въпрос. И това мислене няма да спре, каквото и да стане. И от тук нататък за нас е най-важно по какъв начин ще се развие точно желанието на младите хора за ревизия на това, в което сме живяли през последните 23 години. Желанието им наистина да влияят върху съдбините на страната, а не да се отстраняват и да не взимат участие от тях с стария, още написаната леко мотив "всички са маскари". Добре, виждате колко малко всъщност сред тези хиляди студенти, които учат в университета в София. И тук сте няколко, кажете, 100 души.
Ами аз само да довърша. Да, добре. Искам да кажа, че просто наистина оставката би била тя постигната веднага и пряко в резултат на нашите действия или след няколко месеца в резултат на общото напрежение в страната. Наистина в момента не е най-важното. Най-важното е тази общност, тази форма на протестиращи млади хора и на начин на изразяване да се доразвие и да не се дискредитира, да не се позволи да се дискредитира, защото тя наистина е абсолютно спонтанна и наистина има идеални цели. И ако тя ги... Как се представяте постигането на тези цели? Реално, как ще бъдат постигнати нещата, които искате? Нещата, които искаме, ще бъдат постигнати, ако все повече млади хора осъзнаят какво е положението в страната и се превърнат в коректив на елита. Защото елита в момента е изчерпан. Значи постоянно се повтаря, че няма алтернатива, но това е така, защото елита не може да я предостави. Ние тук много пъти сме казвали, това очевидно, ние нямаме никакви претенции да ставаме елит. Ние просто искаме да кажем на елита, че той не ни предоставя алтернатива. Но вие не това не е нашата елит. Вие виждате ли? Значи елит е, разбира се, много трудно дефинирано понятие, защото аз не бих нарекал повечето хора, които вземат управленски постове в страната елит, нито в културно, нито в образователно отношение, нито по отношение на грижата си за общите интереси и за благото на страната. Но така или иначе живеем в общество, в това общество винаги има хора, които вземат доминиращите позиции, има по-голям брой хора, които вземат по-долните позиции, чисто управленски. И аз смятам, че хората, които ни управляват и които имат достъп до трите различни власти, законодателната, изпълнителната и съдебната, и бих трябвало въз основа този достъп да се дефинират като елит, според мен те са напълно дискредитирани. Добре, как се представи текста подмяна с други хора, които вие одобрявате? Не, аз не бих казал, че е възможна подмяна. И това не е много коректен термин, защото подмяна подсказва нещо така нередно, да се подмени. Според мен елит е така или иначе, като историк мога да го кажа това, така или иначе трябва да се съобразява с желанието на масите. Защото ако той твърде много игнорира желанието на масите, масите го отхвърлят. Така че ако му... Извинявайте, правител Бойко Борисов и неговото управление беше резултат от желанието на масите. Това е много тъжно. Никой не е имал по-народно управление от това на Бойко Борисов. То беше катастрофа за България. Така е, да. Аз подчертах, че ние също цялата система така сме се надигнали в момента. Съвсем не в негов интерес. Мислята ми, че ако хората, които наистина като граждани, образовани граждани, със съзнание, с яснота за това, кое е добро за страната и кое е лошо, са повече и се изразяват по-добре, то това би задало определени рамки за нашия така или иначе изчерпан елит, който би бил принуден да се впише в тях. Защото, както и казах, няма елит, който може да си позволи да игнорира обществените настроения, ако те са достатъчно силни. И тук пак опираме до въпроса за това, вие казахте колко сме малко. Истината е, че ние се радваме колко сме много. Защото когато го започнахме това нещо, аз трябва да си призная, не съм участвал в самото начало, когато са провели колегите акциите в Студентски град и в парламента. Аз се присъединих на ниво влизане в залата и окупиране 272 от сутринта. И тогава тук имаше 30 души, които бяхме дошли за това и не се познахме всички. Просто бяхме извикани на принципа на това, че някой е гарантирал за нас, че няма да се разчуе това, което ще правим. Тоест, няколко човека си извикали няколко свои приятели, които си извикали няколко свои приятели. И това е един доста тесен кръг от хора. И когато извършихме това символично действие, така разкритикувано като принуда, изнудване и така нататък, и когато затворихме целия ректорат и започна вълна от затваряне на зали в други университети и почнаха да идват нашите колеги при нас, и се оказа, че изобщо не сме толкова малко, напротив, идват хора, които ние въобще не познаваме, никога не сме имали нищо общо с тях, идват със същата борба, с същите мотиви и така хората, които в момента как да го дефинираме, се опитваме да
да представя на колегата на колегите ни какво е реалното положение, тия, които разсъждаваме върху нещата, как евентуално трябва да вървим напред, какво трябва да правим. Ние сме хора, които не се познаваха преди окупацията на залата. А сега в момента си имам пълно доверие. И тук опираме до въпроса за доверието. Аз също много съм разсъждал с това. И един наш преподавател много добре го каза, още в първите дни, когато беше само залата окупирана. Дали сред нас има провокатори, дали сред нас има внедрени агенти? Да, аз съм сигурен, че има. Даже знам за някой. Но как ще познаем хората, които имат влияние, които така иначе предлагат на общото събрание какви могат да бъдат нашите стъпки? Как ще познаем да и те са чисти? И отговор много просто е даден още в Евангелието. По делата им ще ги познаем. Много лесно се вижда кога хората са наистина искрени в намерението си да бъдат полезни за делото. Ние сме стигали до така по-остри спречквания с някои колеги, но просто се вижда как това е, защото всеки от нас иска най-доброто за това дело. И в момента, в който някой тръгне да прокарва така линия, която очевидно не е добра за него, много бързо се разбира какви са мотивите му. Участниците във всяка революция са готови нещо да жертват. Те са готови от нещо да се откажат в името на целта, която преследват. Какво бихте жертвали вие? Лично аз или колегите? Като цяло. Да, имате наблюдение към... Имаме наблюдение, веднага ще ви кажа. Значи тук от хората, които се въртат пред медиите, постоянно ние пускаме всеки да може да си изкаже. Защото за нас е най-важно да се види, че това сме ние. Затова няма конституиран лидер, такъв наистина няма. Няма един човек, върху който се фокусира цялото внимание и който да дава еднопосочни решения. Защото ние сме много и защото целта ни не е да изграждаме някаква субординирана структура, целта ни е просто да изразиме гражданската си позиция по отношение на една цел. Какво сме готови да жертваме? Повечето момчета тук са първи, втори, трети, четвърти курс. Има хора, които са пети курс. Те се застанали с лицата си срещу преподавателите си. Когато се проведе академически съвет, бяхме наредили студенти от двете страни на входа. Има го снимано, това даже изтече по медиите. От двете страни, като шпалир, от входа на сградата на университета до зала номер 1, където се проведе академически съвет. И тези студенти просто трябваше да гледат преподавателите си в очите, когато те отидат да вземат отношение по тяхната позиция. Всеки от тях застана с лицето си за това, което правим, и всеки от тях би могъл да си понесе последствията по един или друг начин. Хората, които преговарят с ректора, са няколко момчета. Това са хората, които поемат много голяма тежест върху себе си, защото върху тях се персонифицират всички негативи за университета, които нашето действие носи. Очевидно, че всички, които се станат с лицето си за това нещо, са готови да жертват бъдещето си по някакъв начин, ако им се наложи. Аз ви казах, има колеги, които още от сега не ни поздравят. Когато все още сме вътре, все още сме по някакъв начин фокусирали вниманието на обществото върху себе си. Какво ще стане, когато излезем? Но не това е въпрос. Аз тук съм сигурен, че всички, които са застанали с лицето си за тази борба, не си задават въпроса как това ще ми се отрази на мен на първо място, а си задават въпроса как да стане по-добре за страната. В това нямам никакви съмнения, защото съм говорил страшно много хора. Лично аз не съм чак в толкова тежка позиция поставен, колкото част от другите момчета и момичета, защото аз защитих дисертация си преди няколко месеца. Тоест може да се каже, че съм си взел дипломите и хляба в ръцете. Но точно в момента съм в процес на търсене на работа. Аз искам да правя академична кариера и в България това е възможно само на две места, в Софийския университет и в Българската академия на науките. Как ще ми се отрази това, не мога да кажа, но това не е важно. Мисля, че самия въпрос какво сте готови да жертвате няма смисъл, докато жертвата не ни се поиска. Защото аз сега мога да ви кажа, че се метнем на амбразурите моментално, в момента в който се наложи да ги запушим с голи гърди. Но това няма да има никакъв смисъл, докато не го видите да се случва. А пак подчертавам, всеки, който е застанал с лицето си, явно е готов да жертва много. Но
Също е хубаво да се отбележи, че доколкото на мен ми е известно, на този етап никой от нас не е бил заплашван и от нас в университета, защото колегите в другите университети бяха заплашвани от нали, ректорските си ръководства и от други външни сили. Върху нас не е бил оказан опит за натиск с лични заплахи или с... Доколкото ми е известно, никой не са и се опитвали да подкупят. Което също е хубаво да се каже. Аз съм разсъждавал много върху един друг аспект от цялата ситуация в страната. Не знам дали ще ви бъде интересно да го кажа, ще се прецените. Това е въпросът за личната вина на всеки от нас. Личната вина да се стигне до тук. Аз съм абсолютно убеден, че всеки от нас има такава лична вина, била по-голяма, била по-малка и тя е пропорционална на годините, в които сме живяли. Аз съм малко по-голям от повече колеги, аз съм на 28, значи моята вина е по-голяма. И вчера много мислих за това. Вчера имахме акция в Студентски град за разлепване на плакати, които да покажат на нашите колеги, че ни има, че съществуваме и да ги провокират по някакъв начин да се присъединят към нас. И точно тогава много мислих за вината. Аз като студент съм лепял плакати за различни партии по време на избори. Раздавал съм листовки и така нататък. Това беше просто наемен труд. Плащаха ми, да речем, 30 лева на ден или там на определена бройка плакати. Аз ги лепях и с това един път си платих магистратурите, защото така ми беше таксата. По този начин се издържах. В определени моменти, когато имаше избори. А вчера всичките тези действия, които тогава съм ги правил, слепането на плакатите, с изготвянето им, с подготовка на лепило и така нататък, всичко това го направихме абсолютно безплатно и се чувствах много по-добре. Защото го правим за нещо, което има смисъл. И защото наистина всичко е много идеално. И аз много съм мислил дали с това, че съм лепил плакати за една или за друга партия. Несъмнено съм допринесъл за състоянието в страната, да, защото съм свършил тази работа. А аз в момента от сегашната си позиция смятам, че тези партии не е трябвало да им се помага дори по такъв начин. И смятам, че сега с участието си тук, освен всичко друго, изкупувам и част от личната си вина за това състояние, в което се намира държавата в момента. Според мен всеки гражданин на страната трябва да си зададе въпроса за личната вина. И ако е достатъчно честен да си отговори, ще видите, че страната може да се промени много.